Здравейте! Днес съм решил да покажа как се инсталира Nextcloud, който да бъде достъпен и в локалната мрежа, и в публичната мрежа. Nextcloud е услуга, която предоставя облачни услуги, като примерно Google Drive или Dropbox. За да можем да инсталираме и да работи Nextcloud, ще трябва да го инсталираме. Аз примерно ще го инсталирам на Ubuntu сервер. Също така ще трябва да инсталираме Nginx Proxy Manager. Proxy Manager ще приема трафика от интернет и ще го прехвърля към Nextcloud и ще създава SSL сертификат, когато е необходимо, за да може връзката да бъде криптирана от клиента до сервера. И също така ще трябва да настроим и DDNS сервис. Така, аз Ubuntu сервера ще го инсталирам на виртуална машина, на моят Proxmox Manager, Proxmox сервер, но примерно човек, ако има от компютър, който не ползва някакъв стар, или може да си закупи специално компютър за тази цел, може да е отделен физически компютър, който е свързан към мрежата. По същия начин с стъпките, които трябва да се направят, както в този туториал. Така, аз ще добавя нова виртуална машина. Като за целта предварително съм си свалил имидж на Ubuntu сервер. Така, аз ще ми дам 50 гигабайта, мисля, че ще са достатъчни. Два виртуални процесора и около 4 гигабайта RAM памет. Така, стартираме виртуалната машина. Така, стартираме процеса по инсталация на Ubuntu сервер. Инсталацията на Ubuntu сервер е лесна. Това, което трябва да внимаваме, в смисъл, което трябва да се направи по време на инсталацията, е да се зададе статичен IP адрес на машината, за да може да нямаме проблеми при работата с Nextcloud. Защото когато се взима автоматичен IP адрес, е възможно в бъдеще да се вземе друг IP адрес и съответно няма да работят услугите както трябва. Така, първото поле трябва да введем мрежата, а вече тук във второто поле трябва да введем IP адреса на машината, което ще има статично. Ще видя примерно този адрес. Gateway е адреса на рутера и DNS. Използваме публичният на Google. Така, тук сме готови. И следващото, което аз искам да настроя, така, значи тук използваме целият диск, така, по подразбиране всичко избираме. Потребител и парола. Името е, 'Cloud'.
Cloud Server ще се казва. Оп. Така, потребител и парола. Продължаваме. Така. Ето това. По принцип си го инсталирам. Install Open SSH сервер, за да мога после да се свързвам с SSH клиент към серверът. Така. Тази стъпка тук пропускам. По принцип тук може да инсталираме заедно с инсталацията на Ubuntu сервера и Nextcloud, като го отметнем, но ще го инсталирам след инсталацията на Ubuntu сервера. Така, инсталацията завърши бързо. Избираме Reboot Now. Сега Ubuntu сервера ще иска да премахнем CD-ROM-а. Така, премахваме имиджа и натискаме Enter. Съответно сега Ubuntu сервера ще се рестартира. След инсталацията на Ubuntu сервера и рестартирането му, аз обичам да се свързвам с SSH към Ubuntu сервера с ето този SSH клиент на Mobile Extern, защото ми е удобно да копирам и да пействам в терминала с него. Затова ще създам нова сесия. Свързахме се към Ubuntu сервера. Така преминаваме към следващата стъпка. Следващата стъпка е инсталиране на Nextcloud. Аз имам един текстов файл, в който съм си изкарал предварително командите, които трябва да въведа. Като командите, които тук са следните. Значи имам инсталация на Ubuntu, това го направихме. Инсталация на Nextcloud. След инсталацията на Nextcloud ще инсталираме Docker и след това Docker Compose и ще инсталираме Nginx Proxy Manager и ще го конфигурираме. Така, нека първо да видим дали има нещо за апдейт. Командите. Да може да започнем на апдейтната операционна система. Така. Командата за инсталацията на Nextcloud е следната. Копираме. Така, Nextcloud е инсталиран. Следващите команди, които съм си записал, е смяната на порта на Nextcloud, който работи, като ще сменим порта на протокола за HTTP и HTTPS. Причината за смяната е, защото като инсталираме Nginx Proxy Manager, той ще слуша на 80 и на 443 порт. И също така ще работи на 81 порт.
така че ще освободиме тези портове за Nginx Proxy Manager. Така, след това идваме към инсталацията на Docker. Така, добавяме репозиторито към Ubuntu. Натискаме Enter. Така, и вече след като сме добавили репозиторито, апдейтваме и инсталираме. Така, нека да проверим дали се инсталира Docker наред. Проверката на статуса е успешна, активен е. Така. С Ctrl+C излезнахме този процес. Така, сега инсталацията на Docker Compose. Така, изтеглихме го. Сега на тази папка, в която го изтегляме, даваме права. И отново проверка на версията, да видим дали всичко е наред. Да, имаме Docker Compose със съответната версия. Така, сега пристъпваме към инсталацията на Nginx Proxy Manager. Създаваме папка за него. Така, създаваме папка за базата от данни. Създаваме базата от данни. Така. Сега, в конфигурационния файл, който сега ще отворим и ще създадем на Nginx Proxy Manager, ще трябва да сложим ето този текст, който е отдолу. Както казах одеве, тук има грешка. Трябва да е ето до тук. Ето това е текста. Да го изтрием това. Като в този конфигурационен файл ще пише, че Nginx Proxy Manager ще слуша на порта 80 и 443, като те ще се ползват за връзка с Let's Encrypt и създаване на SSL сертификат. А порт 81 ще работи вече Nginx Proxy Manager. Ще го отваряме през този порт и ще настрояваме през него. Така, аз пак имам проблем май с... не, нямам, всичко е наред. Добре. Така, запаметяваме този файл. Излизаме. Така, сега влизаме в папката на Nginx Proxy Manager и инсталираме с вече настройките, които сме направили. Така, Nginx Proxy Manager би трябвало да се инсталира.
Така, нека да проверим. Значи в браузъра, ако напишем адреса на Nginx Proxy Manager, порт 8.1. Така, Nginx Proxy Manager се зареди. Нека да видим дали се зарежда Nextcloud. Като Nextcloud работи на порт 25.080 го настроихме. Така, работи Nextcloud. Сега, нека първо влезнем сега. По дефолт, потребител и паролата на Nginx Proxy Manager съм ги записал тук в файла. Така, паролата е change.me. Така, след първото влизане ще трябва да сменим имейла и паролата. Аз ще вкарам някакъв дъми имейл. Паролата, текущата парола и новата парола. Така. Сега, ето тук, като влезнем в дашборда и в Proxy Hosts, тук трябва да добавим прехвърлянето на трафика от интернет към Nextcloud. Но за това трябва да имаме домейн име. Нека първо да създадем домейн името и ще се върнем тук. Домейн името ще го създадем в dino.com и ще си конфигурираме и DDNS след това, за да може, когато при смяна на нашия IP адрес, ако IP адресът ни публичния се сменя в бъдещето и не направим DDNS сервис и не го настроиме, тогава пък няма да ни работи Nextcloud. Затова чрез DDNS ще настроим така, че този нашият IP публичен адрес да се апдейтва периодично. След регистрация и потвърждение на вашата регистрация, трябва да влезнем в DDNS и да създадем нашето домейн име. Тук пишеме името, което желаеме да ни бъде домейн, примерно ще бъде nextcloud.bg. Така, това myvar.org и го добавяме. Така, и в момента домейн името ни nextcloud.bg.myvar.org отговаря на текущият ни публичен IP адрес. Така, след като си имаме домейн име, отиваме в Nginx Proxy Manager, добавяме proxy host с nextcloud.bg mywire.org. Как стана това? nextcloud.bg mywire.org. Така, когато дойде трафик по този домейн, ще го препращаме към себе си, но на порт 2580 към Nextcloud. Добавяме тази отметка и в SSL. Всъщност още е рано за SSL сертификат, след малко ще обясня защо. За сега запазваме без SSL сертификат и натискаме Save. Защото ако избереме настройките за създаване на SSL сертификат сега, няма да стане, защото в рутера трябва да настроим порт forwarding
И рутера трябва да знае, когато дойде трафик по 80 порт или 443, да ги препраща към Nginx Proxy Manager. Затова сега ще влезнем в рутера. И в firewall, в port forwarding. Така, трябва да добавим тези две правила. Аз имам две такива правила, но трафика се насочва към друг компютър. В момента трафика на 80 порт и на 443 се насочва към друг компютър. Аз искам да го променя това. Така. Сега за всеки рутер настройката изглежда малко по различен начин. Затова няма как да посоча за друг тип операционна система как се получава, но за вашият рутер трябва да погледнете в интернет как се настройва порт форвардинг. Трябва да се настрои порт форвардинг от 80 тип порт, когато идва от публичната мрежа, да се насочва към Ubuntu сървъра в локалната ви мрежа. Така, след като настроих Port Forwarding, би трябвало вече сега, като влезна в Nginx Proxy Manager, ще дам редакция на това, което направих преди малко и вече в SSL ще избера да изисква SSL сертификат, да форсира връзката с SSL и се съгласявам с условията на Let's Encrypt. Let's Encrypt ще създаде този сертификат. Мисля, че този сертификат изтича на всеки 30 дни и след това ще се изисква създаването на нов сертификат и Nginx Proxy Manager ще го създаде автоматично. Сега тук има някаква грешка. Каква е тя? Ето тук съм пропуснал 0. Така, натискаме пак Save. Така, след известно чудене, защо ми излиза тази грешка, разбрах, че съм направил една грешка. Така, нека пак да създадем proxy host и ще обясня къде ми е била грешката. Въвеждаме домейн името. Така, препращаме към Ubuntu сървъра. Слагаме тази отметка и в SSL избираме Request SSL сертификат, форсираме тази връзка и ето тук трябва да бъде валиден имейл адрес. Аз при първото влизане в Nginx Proxy Manager въведох демо имейл адрес. Но тук трябва да бъде истински имейл адрес, на който може да се получи имейл. Затова ще въведа такъв. И натискам Save. Така. Вече нашият Nextcloud може да се зареди от публичен адрес от извън нашата мрежа посредством това домен име. Нека да пробваме. nextcloud.bg.myware.org. Ето, стартира се Nextcloud.
Така останаха още две неща, които трябва да направим. Първата е да създадем административен акаунт на Nextcloud. И втората, която трябва да направим, е автоматичното обновяване на IP адреса ни спрямо домейна. Така, нека първо нека да влезем в Nextcloud, като създадем админски акаунт. Админ. Нека да създадем. Install. Така, след като изчакаме малко, Nextcloud ще ни попита дали да инсталираме допълнителните приложения или плагини към Nextcloud, като можем да ги скипнем или да ги инсталираме сега. Ако ги скипнем, няма проблем, ние в бъдеще също можем да добавяме или да премахваме плагини към Nextcloud. Така, ето ги тези recommended apps. Аз ще ги скипна. Така, и вече Nextcloud работи. Супер. Така, отиваме тук в файлове. Така, ето е файловата система. Така. Добре. Сега, обаче, ако си рестартираме нашия рутер и при неговото включване, той се заяви друг IP адрес от нашия доставчик, ако случайно нашият IP адрес не е статичен, тогава в този случай нашият Nextcloud няма да работи, като напишем това домейн име, защото срещу него пише ето този IP адрес, който имаме при първоначалното инсталиране и конфигуриране на домейн името. Така, за да може той да се обнови автоматично, ще ползваме в този текстовия файл, който ползвах, има една команда, която пуска заявка към API-то на dino.com за автоматичното обновяване на IP адреса. Сега, ето този ред ще трябва да го коригираме. И ще ви кажа къде трябва да се сложи. Така, в този ред, ето където пише тук hostname, трябва да сложим домейн името, което сме създали. Ето тук. След това, където пише username равно, след равното трябва да сложим нашето потребителско име. И където пише password, трябва да хешираме нашата парола, с която сме се регистрирали в dino.com. Значи в Google може да напишем dino hashed password tool. И в първият резултат, като отвориме, имаме тази функция за хешване на парола. Пишеме нашата парола, примерно тест password и я хешираме с MD5 хеш. Копираме този резултат и го слагаме тук. И след това вече този целият ред го копираме и ще го сложим в Chrome Tab в Ubuntu, така че да се прави всеки път заявка, всеки ден през 25 минути, в момента така е настроено тук, да се прави заявка към dino.com за обновяване на IP адреса. Така, сега отиваме в терминала на Ubuntu сервер и пишеме Chrome Tab Edit. Така, тъй като за първи път влизам в Chrome Tab, той ме пита може би къде да се създаде този файл. Нека да
да изберем опция 1, тъй като пише, че е easiest. Така. И тук на последния тред поставяме редът, който създадохме в текстовия файл. Така. Сега тук може да промените, ако искате на 25 минути, ако искате на по-често, ако искате на по-дълго време да се прави заявка. Може предварително, значи преди да излезнем сега от файла, може да копираме или, тъй като копирането тук не е удобно, нека да го запаметиме това. Ctrl-U, Enter, Ctrl-X. И от текстовия файл, за да мога да тествам дали работи правилно, от wget до края копирам командата и я пействам в терминала и натискам Enter. И заявката е успешна към сървъра на dino.com. Ето waiting response, response е 200 OK. Значи всичко е OK, работи. Така че имаме обновяване на IP адрес. И последното нещо, което трябва да направим е следното. Сега Nextcloud ми се зарежда от домейна. Обаче ако се опитам да го достъпя с локален адрес 239 на порт 25080, би трябвало да кажа, че не може. Тъй като след като направихме админският потребител, в конфигурационния файл на Nextcloud се добавят Trusted домейни. И този Trusted домейн първият е първият домен, чрез който е инсталиран админският потребител. За да мога да достъпвам и с локалният IP адрес, трябва да го добавя този адрес в конфигурационния файл на Nextcloud. Затова ето тук в текстовия файл имам и ред, чрез който мога да влезна в конфигурационния файл на Nextcloud и където пише Trusted Domains, само да ги намерим къде, ето ги, Trusted Domains, да добавим още един ред, който ще бъде следващият едно. Точка 239. Ctrl-V да го запазим, Enter, Ctrl-X да излезнем. И сега би трябвало вече да може да се зарежда и с локалния IP адрес. Така, нека да влезнем последно. И вече Nextcloud работи през локалния IP адрес. Ами да, това е процеса по инсталиране и конфигуриране на Nextcloud.